Турнир при юношите ще поканя господин Георги Могилски, пас-секретар на Ротари клуб, който ще връчи наградите, а наградите ще обяви господин Динковски. Победители при юноши 8-12 клас. На първо място средно общообразователно училище Христо Ботев. Купа и парична награда от 100 лева. На второ място Природно-математическа гимназия Академик Иван Церов. Купа и парична награда от 50 лева. На трето място средно общообразователно училище Василий